Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ивка Бебе. Вие сте с пореден епизод на Ивка Бебе подкаст. Днес отново официално си търсим спонсори, бебешки хранички, превръзки, презервативи, секс-шопове и така нататък. Може да ми пишат на официалния имейл. Днес съм изключително щастлива, че едно младо нахъсано момиче, поп-фолк, малка пантера, ми е на гости. Габи, здравей! Добре здрасти, дошла! Здрасти, добре заварила, много ми е приятно. Благодаря ти за поканата. Благодаря, че много ми прие поканата. Ти си много свежа. Да, след като търси студиото около 25 минути, най-сетне имаме новина, че започнахме да снимаме и имаме работа в екип. Как си първо, какво става с тебе? Много участия. Наспиваш ли се въобще? Абсолютно да, наспивам се. Обичам да спя много, между другото. По колко часа на ден спиш? Не питай. Е, добре, По колкото мога, зависи от ангажиментите. Понякога си поспивам повече, понякога има случаи, в които просто не спя, зависи. А ставаш ли изнервена, като не се наспиш? Зависи. Зависи от задачите, които имам да свърша и колко време ми трябва, за да стигна до тия задачи, защото в София не е лесно. Абсолютно, да. Ти си, всъщност, от колко вече година и малко мисля, че ще си ходиш по участие или две години? Глупости, не. От супер скоро ходя по участие. От кога почна да ходиш по участие? И май месец почнах. Май месец. Да. Ти завърши? Завърших и започнах. Да. Всъщност, не бях ти завършила. Ти преди това почна да си ходиш. Да, бях завършила и почнах да ходя по участие. Как са чета матурите, бала и участията по междувременно? Беше много яко, защото аз на 20 май имах матура по английски. Да, след матурата трябваше да ходя в Бургас на участие. И ми бяха на късмет, пък, защото имам хубава оценка, така че всичко е. Ти си забъркали си? Не. И сакво, всъщност... Не съм сядала да уча така вкъщи, просто запомнях много в час. Аз не бях от тия, които говорят много в час. Тоест ти отиваш, слушаш, слушам си и сега сама. В крайни случаи отварях да уча така по 2, 3, 4, 5, 6 часа. Не съм била от тия, които учат системно. Признах си. Имаме новина, поне си призна. Значи ти къде завършиш всъщност? Тук в София? Не, в Шумен. В Шумен си завършиш. Да. Как реагираха твоите съученици на това, че ти стана популярна, почна да пееш вече с медии, с Сашка и така нататък? Сашка не пее. Да, в смисъл, че повечето хора, които не знаят коя е Сашка, между другото това е за мен най-успешния вече, как се води, менеджер. Саша, поздрави, не знам къде да пия. Поздравявам целият екип на Мегастар. Някои се радваха, други не толкова. Верно, да. Що? Злоби. Нямам представа защо, ама аз не съм злобна и приемам всичко с усмивка и всеки път си казвах, виж какво ти пука. Квото такова? Действай си. Абсолютно. Защо не могат да ме жегнат някакви хора, които се опитват да налият някаква злоба. Не те е притеснявало никога. Защото, знаеки, че ти влизаш в шоу-бизнеса, ти няма как да се харесаш на всички. Това е основно това правило. Това е ясно. Добре, ако примерно, защото аз търсих хейт коментари за тебе. Човече нямаше. Наистина не се шегувам. Това не знам колко е добре, между другото. Защото пък е хубаво да има и хейт. От една страна е хубаво, че хората те приемат позитивно. От друга страна, те винаги ще има за какво се зачекнат. Намерила съм 1-2. Ама в общи ли са някакви супер тъпи, те са повърхностни, както в повечето случаи хейт. Нека си започваме по сценария, че много се отклоних се. Кажи ми сега за гласа на България, сигурно това е въпрос, който ще издават от тук до края на въобще на кариерата ти. Какво да ти кажа, отдавна исках да изпитам това чувство, тази емоция, защото наистина няма да я забравя. Това е банално, навсякъде ще го чуеш от всеки участник, обаче емоцията преди да излезеш на тази сцена е много голяма. Всъщност, сцената не е толкова голяма. Или така изглежда така на камера. Така изглежда. Да. Но самата емоция, тия 4 стола обърнати вратите, когато се отвориха и блеснаха прожекторите, и аз в един момент просто нещо ми стана, нещо ми прищрака и бях притеснена. Да, нормално. Може да не си е проличало, обаче вътрешно такова притеснение не съм изпитвала никога при живота си. И тогава обаче ми беше някакъв преломен момент, в който аз казах, виж сега, спри. Да се притесняваш. Не ми пука. Просто спри да се вълнуваш чак толкова. Вълнение винаги има. Обаче вълнението понякога може да ти изиграе много, много, много лоша. Особено в музиката, според мен. Да. Повярвай ми, така е. И нещо ми прищракна след като отпаднах. Имах някакви дни, в които бях психически смазана. Нормално. Беше ми тегаво. Да. Излизаш пред милиони хора те гледат и ти казват не. Въпреки, че толкова много хора преди това са ми казали, са ми одобрили в коментарите, защото
Аз ти помня, между другото, даже те бях качила на стори и ми беше странно, всъщност, да, че тогава се получиха нещата. Не, но всяко зло за добро. Така трябва да стане, да, защото пък, може би, Меди нямаше да ми се обади, ако не се бях явила, така че всичко е точно. Запознах се с много яки хора, пращам поздрави на всички, с които се запознах. До ден днешен си пиша с... Поддържате връзка. Да, така че... Всяко една врата се затваря, друга се отваря. Радвам се, че са ти се случили така нещата. А добре, в какво друго реалити би участвал от тук нататък? Big Brother, Survivor, да. Игри на волята, Ергена. Мерси. Викаш, ще пропуснаме с 20 жени. Не, мерси. Ами, в Big Brother обаче те махнаха. Не мисля, че ще има друг сезон. Защото там хората виждат много неща, които няма да видят, когато снимаш музикален клип, когато си на сцената. Там виждат, изпиват ти нервичките, до всяка една емоция може да ти хванат. Може да те хванат, когато си мега бесен, може да те хванат, когато си супер щастлив. И там е игра на нерви малко. Социална изолация. Кои три личности известни ти идват веднага в къла, като кажеш къща на Big Brother? С кой би искала да влезеш вътре? Ти ме хвърли дълбоките води, не знам. Не мога да ти кажа, би ми било интересно да вляза с всякакви хора, дали от музиката, дали от театъра, дали от... Нямам претенции, с тия да са свежи. Всъщност аз съм сигурна, че ще се изпокараме с някои от тях. Точно това ще я кажа, че когато си на едно съвсем различно място, където нямаш телефон, нямаш никаква друга комуникация с други хора, в този момент... Аз съм много спокойна, не съм конфликт, ти не коя съм зави? Стрелец. О, ти си готина за това. Аз съм много търпелива, много рядко ще ме видиш да избухна и да се скарам с някой, да крещя и пък да се бия. Абсурд. Това е абсурдно. Не, няма аз съм много спокоен човек и каквото и да става... Честно казано, пускам си пердето и не ми дреме. това е много добро качество. Можеш да срещнеш любовта на живота си в реалити. Ей, сега покрай Ергена, гледай какво става. Не. Защо, според теб? Защото там всичко е изкуствено, според мен. И е някакъв сценарий. Аз не вярвам. Тоест ти примерно влизаш в Big Brother, да кажем. В къщата виждаш някой супер готин човек, допарата си, харесвате си, не би му дала шанс, и така. Да, ама там има камери. Не знам дали човек е същия, с който съм се запознала извън къщата, аз откъде я знам. Всичко може да е роля, всичко може да е маска. Няма как да знаеш. Ако е примерно 2 месеца седите вътре, дали някой може да държи толкова дълго? Може. Повярвай ми, щом жените могат толкова време да се крият от мъжете си за някакви неща. Имаме една постоянна маска. Ти имаш и разлика между Габриела, изпълнителката, и Габи, човека. Слагаш ли си някакъв сценичен образ? Да. На сцената съм много по-нахакана, много по... Не ми пука, там съм... Чак. Фурия, да, докато в живота съм... Спокойна човек, с който можеш да си говориш много за всякакви теми, да споделиш, да звъниш в 3 през нощта, ако имаш нужда, ще се отзова. Като цяло гледам да съм истинска към приятелите си и по никакъв начин не съм се променила за това кратко време, в което съм на сцена. Не мисля, че ще се променя. Нашите са ме възпитали така, че да не ми влияе всичко, което ми се случва, да не ме главозамайва, защото това е... Славата променя хората. Малко или много? Може би ги променя, ама към по-добро. Може би ставаш една идея по-внимателен в това, какво говориш, защото е важно. И ставаш по-умерен. Не мисля, че по някакъв друг начин би ти повлияло. Ако не й позволиш, не трябва да й позволяваш да те променя. Точно това да имаш един съзнанието, ако да не й позволиш. Край. За мен това е края, ако й позволиш. Ама за сега се разбираме добре. За сега още сте в добра комуникация. Нямало такова да се надуеш. Първо да излезеш някъде на заведение, хората да те познават и ти и да кажеш, аз съм топа сега. Няма такива неща. Мисъл, аз виждам, че когато изляза някъде, особено в София, като се разхождам или в мола или където и да е, така обръщат се, говорят. Ама аз им се усмихвам на среща и... Даже те кефи, смисъл, кой не иска това. Си свършила работата, да, добре, в крайна сметка. Е, да. Като всяко едно малко момиче, всяка жена има, всяко момиче има идеал жена. Коя беше твоята? Сестра ми, майка ми. Аз не следя някакви световно известни звезди и да точно казвам, това, че те трябва да са ми пример. Че Бейонсе, Галена, Преслава. Не, за живота с сестра ми и майка ми. Mm-hmm. За сцената
трябва да помисля малко, но Галена е изключително голям професионалист и... Пращаме сърце, обичам. Да, знам, че, знам, че сте големи дружки. Това е моето само място, разбираш. Поздрави, пращаме и пращаме. Да, за сцената, може би тя. Определено да. Тя. Ти къде си срещала любовта на живота ти? Срещнала ли си я въобще? Има ли такова нещо като любов на живота? Един единствен ли е или има много? Ми зависи. Зависи кой питаш. Е, тебе. Мен питаш ми, може да срещнеш, разбира се, че може да срещнеш, не знам къде, не знам и кога, но виж, аз съм на 18, дай, преминай към другия въпрос. Аз ще си малка. За любовите. Добре, а може, говорим. Работиш в заведение, в така. Заведения масово, може да срещнеш любовта на живота си в заведение според тебе, това, което наблюдаваш ти като отгоре, така, повърхностно. Много трудни въпроси ми задаваш. Боже, аз съм чувствам се днеска Ники Кънчев. Ами, не знам. Всъщност, аз с доста хора се заигравам, докато съм на сцената, говоря им е и така нататък. И после, примерно след участието ми пишат в Инстаграм, здрасти, аз съм онзи от Еди си кое заведение. Помниш ли ме? Естествено, че те помня. Аз цяла вечер те базикам. Да. Който съм казал, свали си ризата и... сега на момента. Да, и такива неща. Естествено, да. Но... Тема ти не работиш в библиотека. Да, крайно време е хората се усетят. Да, това е сцена, това е образ. Да. Пак ти казвам, Габриела и Габи са коренно различни неща. Няма нищо общо. Добре, да е хипотетично, имаш гадже, което е супер популярно, много известен певец, се ходи постоянно по участие с Валка. Са били ревнувала? Не, аз не съм ревнила изобщо. Добре. Хубаво. Не, казвам ти. Сериозно? Смисъл, сериозно. Не би се притеснявала това, че той ходи обикаля? Не. А тебе биха ли те ревнували според тебе заради работата ти? Не. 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 Нямаш проблеми с това. Боже, къде ги намирате тия мъже? Аз моите мъже се ме ревнуват, постоянно излезат някъде. Ми той е до, той е до доверие. Ако ти има доверие, защо те ревнува? Доверието се изгражда малко по-късно, според мен. Ама да, не. Като цяло, цялата зависи как си направите нещата. Зависи от, от хората, които са в тази връзка. Не знам. Аз не ревнувам. Не съм ревнила. Никога никой не съм ревнула. Оперирана си въобще от това чувство. Слава Богу, да. Между другото, защото това изгара връзките в повечето да. Случаи. Като знам, че човека е с мен, значи е с мен. Защо да хойка? Ако хойка, прав ти път, приятно ми беше. По-добре да не знаеш. Ми, ако разбера, успех. Запознал се в бар дискотека после секс. Правила ли си го? Не. Никога? Не, аз съм много обрана. Такива това. Първични неща при теб не се случват. А какво мислиш за хората, които го правят? Виниш okay, ли? Не, абсурд. Аз не виня никого. Щом са си го избрали, нека да го правят, да си живи и здрави. Това са хубави неща. Всеки си избира, в крайна сметка. Това, че аз не го правя, не значи, че никой друг не трябва да го прави. Да, така абсолютно. Че... Абсолютно така. А забелязваш ли един тренд по заведенията, че жените някакси почват да стават малко по-агресивни към мъжете? Не, това не съм го виждала. Така ли? Защото аз го забелязвам от известно какво? Време. Такива момчета, готини момчета, готини момичета и момчета седат, човек нищо не правят. Седи, пие си пиенето, някаква готина маска огледа, той седи като пукал, точно като статуята на свободата там. Ама те ходят ли? Или не знаеш? Защото има разлика, защото му си има приятел, те са в една компания, ма тя не го харесва. Възможно е, но масово ми прави впечатление, че мъжете са станали пасивни. Това не съм го забелязвала. Всъщност, може би 2-3 пъти така, като съм била по някакви участия, съм забелязвала, че мъжа не е особено активен. Да, което... Но не знам, не се занимавам да гледам прекалено много в масата на едни хора, защото другите се чувстват ощетени. Трябва да имаш eye contact с всички. О, да. Това много помага. Много помага. Тебе и... кой те учи всъщност да излезеш на сцена, как да се държиш, кой ти показва, защото ти никой не се е родил научен в крайна сметка. Абсолютно. Пък и може да си го носиш до някаква степен, но трябва да се душ лайф. На първо място родителите ми, те са музиканти. Така ли? Да. Това не го знаех. Да? Музикантите, те са ми показали много неща, са ми научили много тънкости, защото това е занаят и се краде. Изкуство, знаят. Изкуство е, така че да, нашите са ми показвали много неща, след това медии също ми е така, дава ми супер полезни съвети през цялото време, за което съм много благодарна и на нашите, и на него. Така че да, супер. Това е. Беше на живо?
Да, естествено. Браво. Какво мислиш? Ела на моето участие и ще чуеш. Тя ме покани три пъти вече, докато дойдем до студиото, ще дойда, обещавам ти. Айде, ще обещаваме. Обещано. Ето, къде ще сложим едно такова плас. Като едно време. Защото има, бях чела някакви коментари, че масово младите изпълнители не били пеяли на живо, били пеяли на плейбек. На какво се дължи? Всъщност, първо, пеят ли на плейбек според тебе? Нямам представа. Да. Има такива, които пеят, а mm-hmm. то се чува, в смисъл, дори да отвориш TikTok, там всичко е... Веднага се вижда, в смисъл, TikTok стана толкова масов, толкова комерциален, всеки пуска нещо в TikTok. Mm-hmm. И хората не ги интересуват ти в този ден, в какво настроение си бил, как си се чувствал здравословно, дали си изглеждал в най-добрата си форма, защото всеки е човек, всеки си има някакви периоди. Mm-hmm. Аз допреди 10 дни бях супер болна, бях на антибиотик, бях с температура, без глас, с хрема и пях на участие, въпреки това пях на живо. Браво. И накрая, на участието просто не можах да им кажа благодаря, защото просто глас нямаше. Гласът ти просто каза всичко добро. Да, диджея, нали, замаза положението. Да. Благодарих им колкото можах, но те все пак така публиката беше много готина и разбраха и ме разбраха. Но въпреки това ти си ги уважила. Въпреки това не си си позволила да пееш на плейбек, защото за мен е неуважение ти да платиш ход на даден изпълнител, той ти пее цяла вечер на плейбек. Ми, ти имаш едни максимум 2 часа, в които трябва да покажеш какво можеш, дали ще е танци, защото ти си артист. Mm-hmm. Ти не си някаква статуя, ти си артист, дали ще е танци, дали ще е пеене, дали ще е поведение, каквото и да е, ти трябва просто да си стегнеш, да си кажеш, виж сега, това е, стегни се, направи го, след това ходи където си искаш. Mm-hmm. Прави каквото си искаш, почивай си и така нататък. Ама ти на сцената трябва да си здрав, прав и да си топ. Защото това ти е работата в крайна сметка. Ти си там да забавляваш хората. Хората не са там, за да ти слушат историите и да плачат. Те са там, за да си правят партии и да се забавляват. Така че стягаш се и действаш, няма. Отиш, вършиш си работата, тръгваш ти и ръвеш колата. Това е работа за инати. Общо заето, да. За инати. Трябва да си инати, трябва да си много амбициозен, иначе не става. Трябва да си много силен, да имаш силна психика. А, добре. Има ли случай, където излизаш на участие някъде и не ти си излиза? Ама брутално не ти си излиза. Не заради хората, просто ти не си в настроение. Нещо ти се щупите се нокът. Пустил си колата, гладна си, жадна си. Какво правиш такива моменти? Как се стягаш? Как се събираш? Не ми се е случвало да не ми се излиза. В смисъл, пак ти казвам, бях супер болна и въпреки това. Просто в момента, в който си хвана микрофона и тръгна към сцената от офиса на заведението и адреналина много ме зарежда и изобщо забравям болна ли съм, какво е станало през деня, с кого съм се скарала, изобщо не ми... Превъзбуждаш се. Да, абсолютно това е. Значи това те зарежда. Да. До такава степен, че после 2 часа, примерно след това съм... И не можеш да спиш предполагам. Да, не мога да заспя, не. Абсурд, не мога. Повечето по-фолк изпълнители, знаеш стигмата, че имат пластични интервенции, пластични корекции и всякакви такива неща. Какво мислиш за това? Ти първо имаш ли по тебе нещо? Не, нямам. Натурално, така съм си родена. Мамо, благодаря. И тати те. Наистина, да, страхотни черти имаш. Благодаря. Аз даже мислех, че имаш в устата малко. Нищо не, нямам. Нищо. Не, много хора си мислят така, нямам нищо. Но устата е страхотна, не заради друго. Наистина много ми харесва, да. Какво мисля, ако някой смята, че има нужда да си направи нещо, що не, ако му е комплекс, ако иска да изглежда по-добре и в очите си, и не се чувства добре в тялото си, що не си направи интервенция. Нямам смата. Против. Ти имаш ли нещо, което би променила по себе си в момента? В момента не. Защото след време, може би, да, не знам как ще ми се промени тялото. Аз още раста. Да. Така че сега не бих пипнала нищо, пък след време ще видим. Нямало нещо, което си кажеш, ако може, първо, съм по-големи градите, да ми е по-малък нос, скулите, тук, челюстта и така нататък. За сега се харесвам. Няма да ти кажа не бих се направила, защото човек се променя и затова никога не казвам не. А какво мислиш за момичетата, където почват от примерно 15-16 годишни хиалурони, силикони, блъскат се с филари и хората казват, че това било чалга културата, защото то така им било наложено. Едва ли не, видиш ти една певица, която е вече над 30 години и има интервенции и едно малко момиче решава да й подражава. Защо така се объркват нещата? Какво се случва всъщност? Не знам. И аз не мога, и аз търся.
Та отговора, ама в крайна сметка всеки си прави изборите. Всяко едно 15-16 годишно момиче си има родители, които според мен трябва да играят някаква роля в тия животи на тия деца. Ми, така е. Викаш, какво става? Какво става, да. Може би идва от семейството, не знам. Аз съм, нашите са заедно от 94-та година и според мен това играе доста голяма роля. Но как влияе, не знам. За мен поп-фолк е много красива музика. Има и песни и песни, знаеш за какво ти говоря. Има хубави, има и не толкова хубави, ама като цяло музиката се дели на хубава и лоша. Стига с това, ама ти пееш чалга и какво? С какво си по-различен от рапърите? С какво си по-различен от... Знаеш ли какъв е проблема според мене? Повечето хора, като почнат да пият, прямо като седнат на масата, не си пускат друга музика, различна от поп-фолк. И ама те не си момент, признават, че слушат поп-фолк. Това е най-главният проблем. Мене ме дразни също факта, че разделят музиката на поп, R&B, рап, поп-фолк, чалга, кючеци. И което аз в чужбина лично не съм го срещала. Да? Къде според тебе се корени проблема в това да има толкова злоба към поп-фолка? Защото както има злоба, така и заведенията се пълни. Да. Аре, обясни ми го това. Защо? Не знам. И аз съм в този бранш, се опитвам да си го обясня, но в крайна сметка хубавата музика обединява хората и виждам, че след всяко участие се чувствам някакси една идея по-близка до тях. По-ме приемат, по-ми се радват. Не знам дали от песните, които изпълнявам, защото аз пея много ретро песни, много хубави песни. Не знам. Наистина, не знам на какво се дължи, но пък има тенденция за промяна, според мен. Нещата ще се променят рано или късно, но малко. Да. Може би от артистите. Много артисти почнаха да смесват стиловете, което е много хубаво, защото да, има хора, които все още не могат да приемат, примерно, че някои рапъри клонят към регетон, примерно, звучение. Което е окей, това е тенденцията, всички артисти трябва да са адаптивни към това, което правят, защото в крайна сметка не можеш да правиш нещо, което е остаряло или няма да се слуша. Те нахраниха доста много Криско заради това, че той решил да влезе в друг бранш. Защо? А защо? Човек е решил да експериментира. Смисъл, няма нищо лошо. За мен няма нищо лошо. Ти би ли направила друг стил? Защо не? Даже бих направила колаборация с някой идея, с някой рапър. Защо не? Представям си колаборация с Димчо сега. Не знам защо. Веднага ми светна колаборация с Димчо. Някакъв махленски рап с готино припъвче. Виж, това ще е нещо ново. Би получил готино. Това ти казвам. Трябва да сме адаптивни и трябва да умеем да се приспособяваме към модерното и към новото, защото. Да, факт е, че има някакви хитове, които се пеят от преди, не знам, 100 години. 100 години. Вече. И все още си вървят. Според тебе, кой е последният златен хит? Абсолютно откровен. Защото аз имам мнение по въпроса, но няма да го кажа. Що? Ами защото ти си музикантката, аз съм си просто въпроса. За мен в момента е Ванула. Те направиха и за мен фурор. В момента е Ванула. Те направиха... Да. Тотален фурор с тази песен. И за мен това е музика. Хубава е. Това е музикантска, хубава песен. Точно това ще кажа, че е музикантска песен, защото преди това... И текстът е много красив. И изпяването е хубаво, и клипа, всичко е хубаво. Постарали се хората да направят златен хит. Да, за мен това е в момента. Но след половин година, още една, не се знае по какво ще пуснат. Ами масово има една тенденция да се пускат едни песни еднодневки, които е така да минават, да заминават. Гледаш, че повечето твои колеги пускат супер много продукция и каквото стане. Което пак е окей, защото вкараш супер много труд и знаеш, един проект супер много отнема и пари, и време, и абсолютно всичко. Но някакси масовия, според мен проблема е в масовия потребител, че той иска бърза песен, която да изконсумира по най-бързия начин. И да пуска следващата. Я забравя след един месец. Да, аз много често пускам въпроси в инстаграма си, защото обичам много да комуникирам с последователите си. И пуснах втората си песен Карма и в момента, в който я пуснах, след 5 дни вече ми пишеха: "Айде, кога ще пускаш нова песен?" Викам: "Чакайте, зарадвайте се малко на тази песен." Да. И да, така е. Не знам. Всеки си има различна стратегия. Според мен това е до стратегия. Всеки си има различен подход и...
При някой работи, при други не, зависи. Лично ти, е. Каква музика слушаш в свободното си време? Слушаш ли музика въобще? Не много, да ти кажа. Не много. Сигурност, да. Зависи. Слушам, напоследък слушам много сръбско, това новото. Заребих се по Вояж. Mm-hmm. Браво. И... аз не харесвам сръбско. Не е точно. Тия новите песни много ме кефят. Но новите песни са интересни. Много са готини. Да, това бона. От сръбското слушам. Има едно момиче, което даже пуснах кавър кратък на една нейна песен. Да. Така че да. Има много хубава музика. И са много близо до нас, което е хубаво. Според тебе, защо сръбските изпълнители, примерно Цец, говорим директно за Цец, са станали някакси балкански звезди, смисъл, знаят ги на целия балкански полуостров. Да. А тук имаме, нали, смисъл, имаме много големи изпълнители, но някакси нещо малко ни липсва да сме на чак такова ниво, тип Цец, говоря. Не знам. Според мен си имаме артисти, които ги знаят навсякъде. Имаме си, да. Имаме си и... според мен не им отстъпваме. По никакъв начин. Тия хитове, дето им говори, дето преди малко говорихме златните хитове, не им отстъпваме. Не само аз забелязвам на посреди, купуват наши песни. Много, което е много хубаво. И похвално. Добро, да. Обаче най-тъжното е, че в Сърбия се гледат повече. Което е много гадно. Да, защото продукцията е реално е наша. Да, така е. Има едни неща... Но там пазара е по-голям. Не го забравяй. Доста ами, по-голям. Силно казано по-голям, пък и там някакси няма това разъединение, може би, на музиката. Няма. И заради това има повече гледаемост. Добре. Ще ги научим и тук. Заговорихме за гледаемост, дай да поговорим малко за купените гледания в YouTube. Ти били си купила гледания в YouTube, това били те накарало се чувстваш ти добре, защото нали, сега аз виждам и в рапа да купуват гледания, не само в поп-фолка, да не кажем сега, че само те купуват. Но защо си купуват хората гледания? Нямам представа защо. Но за мен това, пак казвам, всеки е свободен да прави това, което смята за редно, но за мен това е не реалната обратна връзка от хората. Точно. Ти трябва да знаеш колко се слуша, колко реално се слуша твой продукт. Mm-hmm. Защото, примерно, купил си 2 милиона гледания. Примерно, казвам, някакви числа. Да. И отиваш в дискотеката и трима от 300 ти пеят песента. И какво правиш в този момент? Е в такъв Това ли е смисъла? Нямаш реална обратна връзка и ти лъжеш всички други, но и себе си. Да, тоест ти не би си купил гледания в никакъв случай. Не бих, няма смисъл, никога не съм. Още преди, когато правих кавър и така някои избухнаха. Аз те гледам от тогава, само да кажа. Гледам те от каварите. Още. Много хора са така и ме питат дори дали съм аз. Викам, да, аз съм. Ти просто по-маличка там, може би. Да, но колко си 16, за един, 17? За едно момиче, което е все още в пубертета. 3 години са супер много. Аз за 3 години много се промених и външно, и въобще мисленето ми. Това ще ти кажа, че аз на 18 години приличах на момченце. Ти вече приличаш на жена. В смисъл, как го направи това нещо? Не знам. Кажи на тия момичета, как за Бога, не с кой клияде. Спазваш ли какъв хранителен режим всъщност? Гледам да не ям фастфуд напоследък. По едно време си хапвах. Да. После спрях, почнах хода на тренировки. Хранителен режим много строг. Да. Мой инструктор ще ме убие сигурно сега. Знам, че гледаш. Поздрави, Данчо. Като слушаш, да. Но доста е трудно да спазваш хранителен режим с режима на живот, който спазваш. Защото ти си лягаш много късно. Аз си лягам в 5-6 сутринта, понякога и в 7. Спя до обяд, да речем, и ми е доста трудно, но пък като има желание се случват нещата и доста дълго време бях на режим. Спрях го за малко и сега просто не ям неща, не ям, гледам, не ям сладко. Ям рядко, когато наистина много ми се яде сладко. Да. Но хубавото знаеш ли кое е, че аз в момента нямам кола. И върви пеша. И когато вечер ми се прияде сладко, когато примерно гледам някакъв сериал или филм и реши, че ми се яде сладко, чипс или така нататък, си казвам, нон-стопа е чаго студентски, толкова ме мързи да ходя и това много помага. Така че ако искате да... Не използвайте колата или да сложат ключовете някъде, където не мога да ги пипат. Така че това е много добро нещо, което може да използвате и изпробвам. Вървете пеша, хора. Използвайте. Аз вървя много пеша. А сега тренираш ли? Не, в момента не. Нямаш време. Имам време. Просто
Просто така се случва. Така да. Се случва, да, но гледам да съм активна. Дали ще вървя пеш. Важно, дали... че изглежда добре. Е, благодаря. Крайна сметка изглежда добре. Имаш една песен Жена, аз лично много харесвам, препознавам се в песента. Не му питай защо. Добре, шегувам се, мило, обичам те. Би ли имало отношение с женен мъж? Ти не, лично. Естествено. Защо? Случва ли ти се някой жена мъж да те закача? Да. И? Даже ми пишат в Инстаграм и на профилната снимка с жена му и с детето, което... Господи, Боже мой, той се вкарва, е бати автогол. Защо бе? Защо бе, мъже бе? Какво ви ста? Поне смени профилната, човек. Да, поне да я смени. Поне малко те рекат твък. Да, поне служи там, бе. Нещо сам дето е. Той е сложил с двете ръца, с тъщата и с жена си снимка профилната. Да. И тръгнал да те закача тебе. Чакай малко, мухлял. Добре, бе, какво? Как... Защо ти е женен и мъже? Аз, мои приятелки, много често ми казват, че имат отношение с жени и мъже, защото не ги занимават. Мисля, там мушкато бегони и айде. Откъде? Ти били влезла въобще в такива взаимоотношения, където си втора цигулка, меко казано. Не. Защото, да, ще бъдеш... За мен това е унизително на първо място. Ти се само унижаваш по този начин, защото в крайна сметка този мъж в края на вечерта се прибира при жена си. Точно така, не се прибира при тебе. Тебе те остава някъде просто или... пуска там пред вас и това е. Какъв е смисъл? За мен това не е окей. Okay. Ти ментално, нали, си сама. Да. Е, примерно ти се криеш. Да не му звъниш, да не му пишеш. Всяко жена му види и ако разбере. Да, се вика един скандал, не мога да му спратиш. Нищо не можеш. Ами да, да. Нали, масово... бягаш. Бягаш като ненормален. Масово младите момичета някакси избират... То не избира. Те, жените мъже си го търсят, според мен. Пък и те подават. Не имаш ли някакви такива твои познати? Защо ще се жениш като... За мен сватбата е нещо много голямо. Би ли се омъжила всъщност? Бих. Естествено, че бих. Вярваш в институцията брак като цяло? За си? Искаш да се видиш в бяло? В институцията брак не, защото ти трябва да си с човека. Дали ще имаш халкана, пръстена и... Името ти ще, и фамилията ти ще се промени. Те отношенията ви или са окей, са приятни, са в синхрон, или просто не. И не става. Каквото и да опитваш. Не съм имала кой знае колко връзки, не мога да ти кажа, но не съм експерт в любовта. А предлагали ли си ти блак? Не. Блак. Брак. Не, да. Не съм предлагали. Ами пожелавам ти, да, че виж сега какво имам. Искам да ти направя едно официално обещание. Ако някога решиш да се жениш, съм ти водеща на сватбата. Айде, добре. Айде, да. Това айде, пак слагай печат. Слагай, обещано. След 10 години аз вече дърта чанта. Така, идвам на твоята сватба. Аз те питам, защото аз лично съм изключително... не мисля, че любовта е договор. И брака като цяло е загубил своята стойност. Сега с риск повечето хора отдолу да ме изядат в коментарите. Брака преди се е правил за да угодиш на вашите, за да спазиш традициите, за да може чисто технически при появата на едно дете, после да ви е по-лесно. Така е било, да. Да. А в момента едни луди пари се дават за сватби. Ти хорова си на сватби да пееш, нали? Или още не? Е, не съм пяла, но съм присъствала. Но си била, да. Си знаеш за какво става. Хубаво е. Двама луди и 20 гладни. То това е моето мнение, затова те питах и тебе. Зависи, сестра ми се ожени у мъжи. Миналата година... Да. Нали миналата година беше? Да, миналата година. Сестра ти на колко е? 9-5. Значи 26, 5. Да, 25. Не знам. Достатъчно, да. Да, да. Няма значение, на колко ти да беше. Те са от 10 години заедно. Ученическа любов. Да, са дълго време. Да. Така че беше много хубаво като емоция и подготовката. Не знам дали от улудното ми семейство, което големи са купунджи, стана много забавна сватба. Не очаквахме, че ще е толкова забавно, но стана много яко. Не знам, пак ти казвам, не знам на кое се дължи. Може би... Според мен на улудното семейство. Да, на всички е, хора, които музиканти. Бяха... Да, ние сами си направихме... Сигурно, да. Зверски купон. Сигурно си е нещо, което ще се помни, няма да се забрави, е хубаво. То си е един бал, като се замислиш, като абитуриент. Човек, бал. Искам да ти кажа, че бала ми беше най-тъпото преживяване, което съм имала. Моя също. Ево, човек. Ево. Най-сетне някой да си признае, че бала всъщност е една вечер, в която ти изяждаш едни пари да изгледаш, окей?
аз съм се виждала в такава рокля 105 пъти преди това. С такъв грим се виждам всяка вечер. Mm-hmm. Само дето косата ми беше малко по-различно направена. Токчета, рокли. Ти какво прави на баба всъщност? Как се прекара? Скучно ми беше. Беше ли на дискотек? Дали... Бях. Еха, то при тебе е супер. Бях на дискотека и в дискотеката ми беше най-забавно. Така? Но при това не ми хареса. Твърде много показност. Твърде много суета. То е малко апаратно много... суетата. Твърде много неща, които аз не харесвам. Защото ние сме един набор, всичките хора, които завършват. Mm-hmm. Един випуск и сме съученици. Вие се виждате през ден. Всеки си беше хванал телефона. Дансинга на моменти беше празен. Празен в ресторанта, който ресторанта имаше много хора в този момент. Те, че смятай за какво нещо става въпрос. Беше много скучно. Бала не е това, което трябва да бъде. Бала вече. Не е това, което е било. Защото да, аз спомня защото бала е на сестра ми. Да. И повярвай ми, в 10 часа всички бяха без токчета на масите. Ето за това става въпрос. И хвърлиха салфетки и някакви неща. Някакъв и ме останало спомен. Добре, докато сега, какво им става? Защо знаеш, така беше забиват? Най-смешното, че нашите се бяха събрали в съседно заведение да празнуват семейната ми абитуренска, защото нали знаеш как се правят. Да, събират семейството. И да. Ние решихме да го направим в един ден, защото имах участие, нямаше кога да се прибера към Шумен, да. За да го отпразнуваме. Аз в 11 часа си тръгнах от бала с съучениците и отидох при семейния ми бал, при нашите, да. При всичките ни семейни приятели, там си изкарах по-яко. Които рано са на по-голяма възраст. Да, да, да. Да. Там се скарах по-яко, отколкото бала с учениците. После просто се преоблякох, отивах на дискотека и се прибрах. Но цялото това вълнение, което изпитвах преди самия ден, и си мислех, оле, сега съм абитуриентка, нали? Завършвам. Не. Тъпотия. Абсурд. Беше много зле. Наистина. И половината ми набори няма да си го признаят, но аз си не, говорих казват... с вас и помня какво ми казахте. Така че не се правете, че ви е било много забавно. Те казват, супер готино ни е било, но взема си какво цяла вечер с цикъл на телефона и като четири сторите. Вау. В костюм за 10 бъл. Примерно, да. Нека се продължим на темата жените мъже. Как би реагирал, ако вече си влюбена в някой мъж и в последствие разбереш, че е женен? Ще го зарежеш ли на момента? Естествено. Първо ще го питам, защо ме е излъгал. Да. Да. Лъжата е нещо много неприятно. Mm-hmm. Лъгали ли са те? Не. Все още? Не са. Овдано да не те лъжа, човек. Това е възможно най-гадното нещо. Вероятно на неизбежно. Неизбежно, защото това са нещата от живота. Трябва да се опариш. Трябва да се опариш. Хиляди пъти. Трябва да се опариш. Но все още не са ме лъгали. Дано да не те лъжат. Наистина ти пожелавам да не те лъжат. Можеш ли да бъдеш приятел с бившия си според тебе? Към всички момичета, които все още поддържат комуникация с бившите си гаджета. Приятел? Не. На здраве и здрасти, да. Ти лично с твоите бивши приятели в какви взаимоотношения си? Аз имам един. Един бивш приятел. Да. Това е един бивш приятел в какви взаимоотношения си? В никакви. Най-общо казвам. Никакви. Казвате си... Здрасти. Здрасти. Да, но такива някакви кафета. На абсурд, не. Излизанки. Също сме бивши, значи имаш това сме бивши. Какво да правя пак там? Били се върнал, били дава шанс, примерно, разделили сте се една година и виждате се след една година, той е пораснал, ти си пораснал, били дава шанс на ново. Не. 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 Мале, колко си категорична. Един път, като си затворил една врата, ще да отваряш пак. Оле. Аз съм на този принцип, не знам, аз не бих. Равно е така, обаче любовта винаги прощава, винаги дава шансове, винаги... Зависи колко влюбен си бил. Значи не си била достатъчно влюбена. Аз бях малка. Да, ти си била още... Ако да, защото аз познавам повече хора, които имат някакви приятелски взаимоотношения с бившите си, но след много големи скандали. Ако да, след колко време може да бъдеш приятел с бившите си? Колко време трябва да ти мина една любов? Според теб. Еми, мен ми мина на втората седмица. Това е по-бързата процедура. Так, момчета, внимавайте, че минава на две седмици и веднага почва. Не, сега гадно си ми беше, ама със сигурност. Не съм от тия хора, които ще седят в тях една година и ще реват и нищо няма да направят със живота си. Аз съм такъв човек, много оттегли неща са се случвали в личния ми живот. Наистина, сега няма да говоря, но... Аз просто се събирам, аз ти казах, такава съм, такъв ми характер. Събираш се, стягаш се и продължаваш напред. Защо да си
губиш времето в страдания. Да робиш. Видиш ли ти, да. Няма да срещна повече мъж в живота си. То никой повече няма да ме погледне. Момиче, изправи се, гримирай се, излез на една дискотека ти трябва, ако искаш да... Чак толкова да забиеш нещо, да. Мисъл, не е толкова страшно. А фенка ли си на това да продължаваш сексуални отношения с бившите си гаджета? Зависи от момичето. Ако не е хоймара, може би да, но иначе... Ако секс е бил чак толкова хубав, защо пък да не е всъщност? Аз съм много за. Защото в повечето случаи, иначе трябва да се инсталираш тиндери, трябва да почнеш да ровиш. Никога не съм си тегила. Имало ли си тиндери? Не, също? Никога. Да, сега хубаво ми да дадете въпрос. Не. За или против такива мрежи си? Лично за теб. Ами аз знам за някакви истории, които хора наистина са си оставали заедно за супер дълго време и са се запознавали в Тиндър. Или в... те да знам. В която и да е социална мрежа. Баду, Импулс, АОБГ. АОБГ, дали? Това е за една и други работа. Това е за една по-бърза любов, експериментална. Да. Според тебе, ти ако си инсталираш Тиндър, би ли излезнала на среща след това с някой? По-скоро не. Ще те шубе ли? Ми, първото, което е, той може да си сложи буквално всяка една снимка, която намери. Да. Не знаеш дали е той. Mm-hmm. Също аз не знам дали там може да си изпращате снимки. Човек, никога не съм ползвала Тиндър. Аз също не знам. Да, добре. Така, да. Добре. Така. И не знаеш кой ще се появи на среща. Защото може да е дядо. На снимки може ти данка на живо луканка. Работата. Така че не. Пас. Заговорихме за снимки. Да е с Инстаграм отключен профил, окей. Активен. Ах, ти имаш и такива, да, опции. С Инстаграм с отключен профил, Viber, Егена. Ти лежиш ли с някой, който има точно един пост? Не, аз ще го проуча преди това. Ами да, именно. Ще направя проучване, ще му намеря телефонния номер, ще го потърся в регистъра, да видя дали има фирми на него. Ако няма фирми, викаш ми става. Ако няма фирми, въобще да не ми се обажа. Няма нужда. Заговорихме за снимки, ти пипаш ли си снимките, оправяш ги, защото аз нямам проблем да признаеш, че си ги оправям. В крайна сметка, нали, инфлуенсърите, въпреки че малко тая дума не я харесвам, сме длъжни да качваме малко по-професионални, ако щеш, снимки, малко по-оправени, за да представим живота ни розов, за да може тия хора да избиват комплекси в нашите профили. Ти оправиш ли ги тия снимки твоите? Не си пипам тялото никога. Фейсап слагаш ли? Фейсап слагам, да. Ето, ево. Ама аз защо да го крия? Да. Смисъл, слагам това най-малкото, което е. Плюс, ако имаш пъпка и трябва да я махнеш. Естествено, да. В крайна сметка ти не можеш да си позволиш да излезеш без... Сега, фейсапа е много общо казано. Има някои, които използват фейсап. Има някои, които използват фейсап. Да. Виж коя е разликата. Да. Така че нормално е, всеки използва. Дори те, които казват, че не ползват, ползват. Всички ползваме фейсап и е крайно време да си го признаем. Не, то няма нищо лошо. Реално фейсапа не прави кой знае какво с лицето ти, ако ти не му кажеш. Виждала съм много странни неща, между другото. Момичета и момчета, естествено. Призовавам ви да не използвате чак толкова много фейсап, защото съм виждала потресаващи разлики. Ми да го правят така, че да не се различава от лицето ти реално, защото те виждат на живо хората. Да. Ти ако се правиш на... Те да знам, на някой супер модел и на живо отидеш. Или си прибираш тялото също. Да, също си личи. Тялото никога не си го пипам. Браво. Защото няма смисъл. Ти сам си подлагаш крак. Ти сам си знаеш как изглеждаш, пък да. И има и другото нещо. Ти почваш да създаваш комплекси в хората. В един момент, примерно някоя момиче да се вижда, ти супер перфектна. Е слаба. Тя слабичка и почва да не ядат. Наистина. Да, наистина почва да не ядат човек. И ме ми се случва, лично аз да видя някой в Инстаграм и да кажа, бати колко яко тяло има човек. Да, и аз сега да почвам и почвам супер много да тренирам, да се ограничавам, да спазвам някакви супер строги режими. Така че затова агитирам хората. Правете така, в смисъл, правете някакви корекции, които да бъдат адекватни и да са, нали, да реални. Да се чувствате добре и да го искате, не, защото просто трябва заради някой. Инстаграм перфектен, който на живо не е толкова перфектен, защото всички сме хора. Инстаграм е едно, на живо е... На живо е съвсем друго, различно. Така че момичета споко, няма страшно. Не, който ви иска, ще ви иска и така. Ми, да. С коя известна личност би правила секс? Бързо реагирай.
веднага. Не знам. Обърни се, виж, виж, гледате, разбираш. Тя направо те гледа и ти казва, аре, бе. Ти, ти на другия бряг ли си? Аз съм от всички страни. А, добре, признание от всички страни. Не знам, не мога ти кажа честно. Трябва да помисля. Добре, помисли се, малко пак ще го задам. С коя известна личност би имала брак? Ето, това е почти същото. Секс и брак? Това са еднакви неща. От тук нататък правиш секс, очаквай да ти паднат на колене. Това е релевантно. Чакай да помисля. Ми не знам. Ама, може да е световно известно. Да, тук ще да питам дали... Не се ограничаваме в рамките на нашата малка държава. Не. Световно известно. Worldwide. Значи с български. Брак. Да. Нали каза някой дето... Кво беше с фирмите? Не, бази. Ще помисля, ще ти кажа след малко. Добре. Така първо, сигнално нямам си celebrity crush. Последно. С коя известна личност би никога, ама никога не би седнала на една маса? Ти ме забиваш. Добри са, нали? Добри са и трябва писала. Да си замислиш, това не са блиц въпроси. Не, блиц е после. Блиц е след малко. А така ли? Да, да, да. Добре, не бих седнала на една маса. Никога. Пари да ти да, деца вика, няма седнеш. Не знам. Няма някой, който да те кара те дразни. Да ме неистово, дразни. Да, и да не искаш да комуникираш дори с него. Не, не съм виждала нищо. Аз ти казвам, аз съм супер позитивна. Дори някой да са го хейтили мега много насякъде, аз пак ще искам да го видя. Да видя дали наистина е така или просто е някаква чиста измислица. Аз лично не бих с Ким Кардашин. Няма идея защо. Просто не ме кефи поведението, излучването и това, което е. Да, може би аз с някой от тяхното семейство не бих, защото при тях всичко е доста по-напудрено, колко трябва. Брутално всъщност, защо напудрено. Са известни. Еми, те много хора са така. Не само те. Еми да, но при тях е too much цялото това нещо, според мен. Не знам, аз така си мисля. Помисли ли си кое с вас съм, защото би правил секса? Човек не знам. Може... Нямаш така някой... чакай сега, Том Харди ли беше то от... Кой беше той? От автор? Много... Да. Момент не ми е... момичета, сори, ама за мен това е... Не, не е точно момиче... А този от 365 дни кеферите? Той е по-скоро, да. Масимо, да, мисля, той... беше, да. Той за мен е по-мъж от този Харди. Да. Аз съм да. Гледала филмите, между другото, но просто имена не помня. Да, също съм така. Ченнинг Тейтъм, ете ли кефи? Да, той е готин. Брат Пит. Добре. Е, той вече е... Той вече е ретро-автомобил. Той вече сме го отписали. Мислих си за него, ма според той... мен може да се омъжи за Джонни Деп, гледа, че сега актуално хората развеждат с него пари му взема. Абе, човек, защо с него? И той вече е възрастен, дай някой по-млад. По-млад. Джастин Бибър. Ми, той си има жена. Нищо ще го разведеш. Виж сега, аз може да пея жене, ама не съм се побъркала. Все още. Все още. Търси хейт коментари за тебе, обаче намерих само наистина един единствен. Всичко останало беше супер позитивно. Габриела, защо чага момиче, разочарован съм? Сори за твоето разочарование. Дълбоко съжалявам. Защо? Виждам разочарование защо? В очите и твоето. Нали? Да. Съжалявам. Не знам, защото ме кефи. Харесва ми. Това е твоята музика. Моето си аз, по принцип, още като тръгнем в началото, исках да е по-фолк, обаче тогава бях твърде малка. Аз самата себе си нямаше да се възприема на тази сцена. Ти на колко беше, когато искаше вече да станеш по-фолк изпълнител? Сещаш ли? Не, бях на 15. Ама тогава сега, да. И не бях и на 100% сигурна. Тогава имах други приоритети. Пък сега това си ми е единственото, което така си движа и си остана. Си е моето, да. Пък това е музиката. Съжалявам. Но нека да кажем и нещо друго. Това е музиката, която изкарва пари. Да. Реално погледното. Зависи. Зависи кой си, зависи... Да, да, да. То пак има прекалено много хора. То винаги има място за още. Но конкуренцията е жестока. О, да. Това е... Но пък ако нямаш конкуренция, в крайна сметка... Не е интересно. Близ въпрос. Готова ли си? Имаш 3 секунди да реагираш. 3? Да. Аз ги броя. Добре. Какво си купи с първите изкарани пари? Дрехи. Или три микрофон. Микрофон? Не помня. Кое беше първото? Значи дрехи и микрофон. Какво да кажа една певица друго? Това е дрехи и микрофон. В крайна сметка това ти вади хляба. Три неща, които правиш, когато никой не те гледа.
поглеждам се да видя дали съм запазила тази красота. Или свежа. Нещо се е развалило. Когато никой не ме гледа, не знам. Бъркаш ли си? Когато не... Не! Добре, аз не го правя само това. Ми те да... Само аз ли си бъркам в носа, когато... Даже като ме гледат вече, нямам проблем. Няма мен на ума сърби носа отвътре. Това било на пари. Ако те сърби отвътре, сега ако съм пред хора, няма да си... Да, бе, ясно ми е, да. Просто... Тя отвънка ще се пробваш. Ако не, ще ходиш до туалетната, да се оправиш. Ето, никой като не те гледа. Още едно нещо. Какво правиш? Знаеш ли, аз никой като не ме гледа, гледам човек. Знаеш колко е смешно? Психопатка. По принцип, когато съм притеснена, избягвам лошния контакт. Директно. С много хора съм така, не знам защо. Но когато... Но когато говоря, съм е така. И гледам на някъде другата и говоря. И в момента, в който той не ме гледа, и аз го поглеждам, после пак така си дърпам. Да кажеш, виж колко хубав профил има. Не, те хората това го мислят за неуважение, ама това понякога е от притеснение просто. В повечето случаи е притеснение. И не е нарочно. Но знам, че го прави и трябва да го изкореня, защото... Чакай, изглежда... ти сега почваш да влизаш в това. Да, но изглежда... Все едно не уважаваш човек. Да, но всъщност... Ще свикнат. Коя псовня използваш най-често? Точно и това го казвам постоянно. Нали, другите няма да ги задълбаваме, когато съм крайния досън. Да, че после съм ще ми пратят призов. Коя част от тялото си харесваш най-много? Устните. Да, и аз ти ги харесвам устите и гърдите са ти хубави. Няма да го крием. Добре. Момчета и момичета, ай, забрах нещо много важно. В края на един, на всеки един подкаст карам моя гост да ми зададе един въпрос. Да, какъвто искаш. Внимателно, стъфай, че аз те пожалих много. Няма проблем. Втори път ще дойда. Е, и трети път ще дойда. Защо избираш пътя на провокацията? Постоянно! Постоянно! Защото хората искат провокация, аз им я давам въпроса, че в някакъв момент ще трябва да почне чистия имидж. Разбираш ли? Ми гей, да не е скоро. Сега трудно ще кощи. Сега трудно. Вече говорих за... Айде, няма да казвам, че пак ще тръгне приказка. Сега достатъчно много те познават. Да, радвам се. Постигнах пак нещо. Благодаря на всички хора, които останаха, въпреки всички лоши неща, които ми се случи. И ти така от един... От един подкаст тръгнах. Да виждаш? Това е знак. Не, аз преди това бях почнал да правя едно друго предаване, ама от подкаста тръгнаха нещата и така. Помня. Да. И ти си запозната с моята кариера. Благодаря на Габи, че ми беше гостенка. Пази се. Бъди щастлива. Пази се, благодаря ти. Имай готини хора около тебе. Оставам всички социални мрежи да я последвате. Благодаря на Сашка, благодаря на Меди, че намериха това прекрасно момиче и го изкараха от Шумен. Нали така? Да. И поздрави на Шумен, аз Шумен си го обичам. Поздрави на Шумен, много обичам паметника, между другото. Паметника е ходила си. Паметника, гледката е страхотна. Да, красиво е. Най-добре поздрави на Шумен, поздрави на Меди и на Сашка, поздрави на всички и много ви благодарим, че гледахте. Дано да ви е било не толкова скучно. Ми, добре си беше според мен. Добре ли си беше? Да. Добре. Обичате се, чукайте се, абонирайте се за канала ми. Благодаря на Теодор Малини, че ми направи коса за пореден път. Жизела с Бюти. Чао. Всичко добро. Чао.